Един от най-интересните витамини, които познаваме днес, е витамин D. Това се дължи на няколко причини. Първо, той действа в наистина много тъкани. Вероятно има над 30 тъкани, за които е необходим витамин D. Сред тях, разбира се, са костната тъкан, усвояването на калция, имунните клетки и мускулите. Но междувременно знаем, че психиката и нервната тъкан също се влияят от витамин D. Важен е, например, за производството на серотонин, така нареченият хормон на щастието. Той ни кара да се чувстваме в добро настроение, самоуверени и готови да се изправим пред предизвикателствата. Ето защо снабдяването с витамин D през цялата година е важно и за психическото ни благосъстояние. През лятото няма проблем. Слънцето, т.е. UV-светлината, произвежда витамин D в кожата, затова сме добре снабдени. Но през зимните месеци, това означава от края на октомври, производството на витамин D значително намалява заради нискостоящото слънце. Тогава храненето е важно. И все пак няма много храни, които да съдържат витамин D. Такива са, например, мазната морска риба, гъби като печурките, фъстъците. Но от тях трябва да се консумират наистина големи количества, което много хора не правят. Ето защо снабдяването с витамин D чрез храната не е на добро ниво в Германия. 80 до 90% от хората не го приемат в достатъчно количество и за това има недостиг. А когато резервите от него се изчерпат, вече има липса на витамин D в организма.